Здравейте, аз съм Ралица Ковачева в Бежан. Заповядайте на моя въркшоп по сценична реч по време на Монтвис Арт Фест 2011 от 23 до 31 юли в Шумен. Монтвис Арт Фест 2011. Цяла седмица, всеки ден, уъркшопи, поп и рок пеене, Сетиен Леви, актьорско майсторство с Мария Сапунджиева, Вяра Коларова, Георги Кадурин, Димитър Димитров и Йордан Славейков. Кандидат студентски консултации за надвис с професор доктор Атанас Атанасов, професор Иван Добчев и професор Маргарита Младенова. Уъркшоп по сценично движение с Антон Григоров. Уъркшоп по сценична реч с Ралица Бежан. Кизомба уъркшоп с Гаро Озунян. Аржентинско танго с Стефи и Адриан. Салса уъркшопи с Мелиса Фернандес, Лион Роуз и Димитрис и Стела. Салса партита с DJ Диан. Монтвис Арт Фест 2011. Шумен. 23-31 юли. Монтвис – изкуството да живееш. Пасове за участие можете да закупите от montvis.com, Eventim, TicketStream и TicketPro. За повече информация montvis.com. Очакваме ви!